един от последните проекти, които сме правили заедно, използва един много красив камък. Клиентите харесаха ли го? Ти ги насочи към няколко камъка. Да. Всъщност останах изключително доволни. Обекта вече е отворен, работи. Беше много труден избора на камъка, честно казано, защото те много се колебаха каква точно да е гамата, въпреки спецификацията, която имахме. Няколко пъти сменихме точно как да изглежда този камък. И накрая, като им предложих всъщност това, което сложихме, те казаха, да, това е нашия камък. Това е най-важно. Просто клиента да каже, това е моя камък. Алекс, като дойдеш, ние сме наредили склада така, че да могат да се видят плочите в голям формат. Защото е много по-лесно самия клиент да си избере. Това мислиш ли, че е предимство, когато дойдеш с клиента, за да можем изцяло да му предложим и той да види визията на самия камък? Да, абсолютно мисля, че е много важно, тъй като една мостричка на камък, на технически камък... Те са толкова, нали? Те са горе-долу, ето толкова големи. Няма как да видиш цялата красота, например, на камъка, която в действителност може да видиш тук, виждайки цялата фаша. Виждайки цялата фаша. Така че е изключително важно да го видят, да го пипнат, да го усетят, защото има разлика, нали, при допир. Някой път хората казват, не ми харесва на допир това нещо, но пък гледа, харесва нещо друго и казва, това е моите. Да. Чисто и просто пип. Трябва да го докосне, да го докосне. Обикновено си правя тук едни такива експерименти с клиентите, като дойдат. Слагаме камъка, който искат на няколко различни места в склада и той минава, това е моя камък. И после пак минава през определено място и това е моя камък. И аз казвам, той е един, значи това е вашия камък. Да. И е много, много интересно и затова сме се опитали така под тази форма да направим и склада. Ако видеото ви е харесало, можете да ни последвате за още видеа. А ако имате коментари, оставете ги след него.